Със сигурност за хората едно наставление и напомняне това, възпоменание ние ни спослахме и със сигурност отново ние ще го пазим. О, пратенико, кълнем се, че и на предишните общности бяхме изпратили пратеници. Когато при тях някой пратеник спре да идва, те непременно му се присмиваха. Така ние вкарваме неверието в сърцата на престъпниците, които следват желанията на своите души. Въпреки че законът на Аллах за гибелта на предишните вече е преминал, те все още не вярват в това, нашия пратеник и ниспосланите му Коран. Ако им отворим врата в небето и те започнат да се изкачват през нея, въпреки това те ще кажат: наистина нашите очи виждат илюзия, по-точно ние сме омагьосано общество. Кълнем се, че създадохме съзвездия на небето и го украсихме за тези, които гледат. Ние го защитихме от всеки прокуден и прогонен дявол.